По думите на доктор Георги Хупчев, реално инвитро центъра може да започне работа до средата на тази година. Ако ли се каже да от хората, които обещаха финансовата страна, аз след 3 месеца почваме инсеминациите, след 5 месеца започваме инвитрото. Така че аз съм на стендбай от той, което аз съм обещал, е така. Над 1500 бебета са проплакали в Русе през изминалата година. Това стана ясно по време на празника на Деня на родилната помощ в двете болници, където се раждат малките русенчета. Докато течеше ритуала по измиването на ръцете в АГ комплекса на университетската болница Канев, проплакаха близначки. Момиченцата тежат съответно 1900 грама и 2000 грама и зарадваха персонала на болницата. В лечебното заведение спазиха традицията по измиването на ръцете на шефа на отделението. Същия ритуал беше повторен и в частната болница. Колкото вода се разлива, толкова вода да има в отделението ни и колкото капки в едно, толкова много деца да се родят. Сред гостите и на двете места бяха представители на местната и държавна власт, Общинския съвет и университета, като ректора професор Велизара Пенчева изрази специална благодарност на двете лечебни заведения. И двете болници си пожелаха повече здрави бебета и родилки, за да могат през тази година да преборят негативната тенденция да се раждат все по-малко българчета.